И здравейте хора, аз съм Интернет от БГ и днес ще игра на Piano Tiles 2. Аз разбрах, че звукът на тази игра е ужасен и за това ще игра на съвсем миниатюрен звук. Не знам колко чувам, защото ми писна просто. Така. Къде? Така. Изтегли се преди малко. Аз се изтрих и се изтеглих много. Предполагам ме чувате, защото аз нищо не чувам тази игра. Абсолютно. В момента нищо не говоря. Така да в един от предишните ми клипове Mountain Traffic Racer разбрах, че нищо не се чува. Именно за това именно за това сега ще ви кажа това, което казах там. Значи, да ви кажа честно, наближава Коледа и идват празниците, Нова година и тъй като аз няма да съм тук в България това време, няма да мога да снимам и за това ще снимам може би след един месец, даже може и по-малко, в края на ноември и в началото на декември, коледен клип на някоя игра. Не, няма да е една игра. Нещо друго. Ще видим. Ще измисля. И... Сега просто да се съсредоточа преди малко. Ето наистина беше трудно. Защото когато постигнеш... Аре стига да е! Но... Това наистина беше трудно, защото когато постигаш две коронки на Little Star, почва да става много трудно. И надявам се да ви харесва клипа, изобщо да ви харесва, че снимам. Въпреки, че знам, че почти никой не ме гледа, защото сега имам някъде май 8 абонати. Предполагам сега са толкова. Надявам се
по-късно време и стана по-известен. 10 абоната, 8 абоната не са чак толкова много. Искам да направя поне 100 абоната. Тогава съм доволен. Имам и сега повече хора да ме гледат. Но пак... What? Бъгна се, видяхте ли? О, сета. Добре. Ето ги. Нещата ми се възвърнаха. Така. Чудо. Бях за колко са тук. Приключвам с клипа. Само да изиграя лесната песен. И стигане. Еми добре, благодаря, че ви гледахте. Не забравяйте да се абонирате и да те... И чао!